Здравейте, хора! Вие гледате първи епизод на... как се каже? Rocket Ball! Сигурно та игра е, знаете, от Shadow Hicks. Така, сега ще играме на най-скъпото състезание, защото съм целия в пари. Оф, стига да е! Много ги мрази тия реклами. Не съм аз виновен за това. Много ги мразна рекламите. Така, ако вие ще вземат цели 1000, което значи 1500 такива, не по-скоро печеля 500 плюс моите си пари. Иначе щях да печеля 1500 плюс моите си пари. А да, ама тогава другия нямаше да получава пари. А не, може и друг вариант, състезанията да бяха по-скъпи, ама тогава щеше да е рипскинс. Много гадно щеше да е. Като цяло плюс моите пари печеля 1000. Иначе печеля само 500. Той буст е много як. Оп. Хоп. Не. Не. О, как го прескочи. Оп. А. Небе. Хоп. не, човек. Аса, вкарай си автогол. А, моля те. Това беше много яко. Обаче то гол беше брутален. Е така, аз го пускам него и той със задната си час я вкара. Брои се, че той я вкара гола, но нищо. Важното е, че все пак сме вкарали гол. Аз си по принцип ще вкарвам гол, а вижте, че не се впечатлявам, когато вкарам гол. Сигурно много от вас искат да играят срещу... Не, май това не са... Не знам дали това са истински хора. Но както иде. Не? Не? Не, защо? Ей... Добре. О, да бе! Да. О, да бе, как го пропуснах по тук? А, е. Да бе. Не. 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 Ой. О. А. Ой. О. Айде ба. Не. Да, yes. Ако искате, се абонирайте за моя канал.
ако събера 5 лайка в целия ми канал, тогава ще направя специално видео. Или не, в един клип, защото... Не, когато направя 100 гледания на целия ми канал, тогава ще направя специално видео. За това... Айде бе! Не! Yes! Да! Тоест, както иде. Не бе! Окей! Ей! Невероятен гол! Който не е гледал клипа ми за модерна страйк, ако иска да отида да ме го гледа. А това е втория ми клип в канала. Тъй, че... това за модерна страйк е първа ми. Иначе това е втория ми. Дебе. А, сега ако вкара, не знам. Не, няма вкара човек. Не. Печелим! Печелим! То си е ясно. Добре, значи сега спечели 1000 злато. И мисля да направя още една битка. Така. Такава. Този път ще съм от сините. Ако спечеля 1000 злато, ще е много яко, защото тогава... Чакай. Да, тогава ще спечеля 6000 злато. Което е максимум сопикумус. Не знам. В смисъл... Та битка където и... Къде... Не... Спечелих само 500, защото... Нали? Плюс моят... Плюс моите пари. О! О! Гизе! Не! Ой! О, да! Yes! То си вкара сам гол. Какво обръщане? Едно на нула, после ние аз му вкарвам един и това другия му вкарва един. Или не, той, да, то само той беше. Бяха си вкарали един автогол. Само той е вкарал, да. Той е вкарал един, другия са си го вкарали те. Yes! И той вкара още един. Той явно е добър. Ой! И аз карам един. Бум, и го забих така, за да отлета. Ой! Нюп! А, те е за Африка! Ма какво би караш около топката като някакъв пумпол? Вижте, не се движат. Най-добре ще да си оставим резултата така. А просто...
Ръщам се. Гол! Бум! А вие знаете ли защо така като вкараме гол избухва топката? Защото е ракетно, в смисъл не е заради вратата. Който си мисли, че е заради вратата, не. Сигурно е заради топката, според мен е заради топката. Да добри за тях и за това. Имах и друг YouTube канал и пак снимах тази програмка. Но да, аз вече го спрях, защото таблета ми се беше развалил. И като цяло вече не може да снимам. Ай, бях спрял да снимам. Тъй, че... А тоя YouTube канал ми е по-новия. В смисъл, аз го почнах вчера. Не, даже днеска го почнах. Вчера го създадох. А първия ми клип е още от днеска, тъй че... Добре дошли в първия ми ден на канала. Да, знам. Няма много абонати. Но това не е причина да не се абонирате. Ако харесвате моите видеа и има малко абонати, това не е причина да не се абонирате. Мисля, това е много тъпо. Казвам ви го, защото първо видях в една класация, че някой не го правят. А и второто... Не съм се абонирал за Митко Бомбата. Нещо не му харесвам видеята, ама не е само за това. И защото има само 20 000 абонати. Но когато не си ютубър, тия цифри изобщо не мислиш, че са много абонати. Ще кажеш, бе, той има само 20 000 абонати. Много малко. А всъщност даже толкова много. Би казал. Защото съм ютубър. Не ютубър, те снимам клипове. Не знам какво е. И да, това ще всичко за този епизод. Спечелихме 6000 пари, това е много хубаво и чао.